Добро утро с посвета у нас в 9 сутринта. България отбелязва националния си празник с тържества. В цялата страна честваме 143 години от освобождението. Заради пандемията официалните тържества на връх Шипка бяха отменени. Въпреки това много хора от ранни зори се изкачват до знаковия паметник днес. Там е и нашият репортер Татяна Йорданова, която ще ни каже какво се случва в момента на върха. Здравей, честит празник, Румъне, честит празник и на нашите зрители. Както ви казах днес, ако България има сърце, то определено днес то е тук. В момента паметника, пред паметника е пълно с хора. От ранни зори, още преди изгрева, имаше коли, които чакаха, хора, които чакаха да стигнат до този паметник. Чуйте какво казват те. 6 часа пътувахме от село Кайнаржа, община Кайнаржа, област Силистра. Как решихте да дойдете? Просто мигновено го решихме. Стояхме в центъра и си казахме защо да не отидем, качихме се в колата и тръгнахме. На такива дни мисля, че не трябва само във Фейсбук да се изявяваме, а може и да имаме глас. Няма значение, че сме малки, и ние също имаме голям глас. Това, че няма конкретна организация, това, че времето е пандемично, това, че тук е ветровито, изобщо не спря хората. А иначе днес тук дойде и председателят на 44-то Народно събрание Цвета Караянчева, която всеки момент ще слезе даже в момента слиза от паметника горе. А очакваме малко по-късно тук да дойде и президента, но чуйте какво каза Цвета Караянчева. Най-важният съвет е да намериме обща цел, която да ни обедини и да работим за благото на българските граждани. Желание за приоткриване на националната ни идентичност. Това е желание да се почувстваме истински българи на този ден. И аз поздравявам всички онези хора, които ще се качат днес тук. Празникът тук и в цяла България продължава. Ние ще продължаваме да ви срещаме по-късно в следващите емисии с вдъхновяващи истории. Благодаря ти, Татяна Йорданова от връх Шипка. Премиерът Бойко Борисов поздрави българите по случай националния празник. На Фейсбук страницата си Борисов написа: поздравявам ви по случай националния празник на България 3 март. На днешния тържествен ден, в който отбелязваме 143-та годишнина от освобождението на България, честваме възстановяването на българската държавност и дълбоко се прекланяме пред героичната саможертва на всички, които дадоха живота си за свободата на отечеството. Днес българският национален дух отново е неспокоен, защото България преминава през сериозно изпитание. С много работа за пореден път ще докажем, че българите днес сме достойни наследници на завета на нашите предци. И Google отбелязва националния ни празник. От полунощ българският триколор се вее над логото на световната търсачка. И към разпространението на коронавируса у нас, 2403 са новите случаи на COVID-19 при направени 14563 теста. Процентът остава висок, 16,5 от всички изследвани са били с положителни проби. Увеличава се броят на пациентите, настанени в болница, 5009 са хоспитализирани, а 423 са в интензивни отделения. Излекувани са 1781, но 83 не са преборили болестта. 20233 души са вакцинирани през последното денонощие, така общия брой на поставените дози е 243772. Така, се разделяме, останете с празничната ни програма. Здравейте, уважаеми зрители, честит празник! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия.
Много променливо ще бъде времето в близките дни, типично за месец март. След рязкото застудяване ни очаква съществено затопляне, а през уикенда отново сняг. Днес ще бъде слънчево с повече облаци в източните райони, където ще бъде и ветровито. След обед ни очакват стойности от 12 до 17 градуса, по Черноморието около 10, а в София около 14. Слънчево ще бъде и в планините, но и ветровито. Ще духа умерен преди обяд и временно силен вятър от север-северо-запад. Максималните температури значително ще се повишат и в курортите ще са от 1 градус на Алеко до 13 градуса в Банско. На Боровец и Пампорово около 5, а на Шипка около 4. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!